Непълнолетен задигнал 185 лева от железарски магазин в Смялово, съобщават от местната полиция. Около 13.30 часа вчера 17-годишен младеж използвал, че в железарският магазин касата била отворена и взел парите, които били в нея. След приетият сигнал за извършената кражба, служителите на реда успели бързо да стигнат до него и след по-малко час той бил задържан. За извършеното престъпление е образовано досъдебно производство.